Здравейте хора, днеска ще снимаме на Майнкрафт, нова поредица, нали? Да, яко. Преди малко ми гръмна крипър, но няма значение. Това е другия ни приятел, Николай. Ще оставим линк за неговия канал в описанието. И да, в описанието ще оставим линк за неговия канал. И да, за още други хора, които са ми приятели, имат канали и да. Нека започваме с видеото, като да, след малко ще ви разведа и с сървъра, който между другото е нов. Това е новия сезон 2. Да. Netherite сме, няма значение. Това е, няма никакво значение, след малко се връщам. И така, върнахме се хора. Това е моята партия, трябва да ви разведа спокойно. В него тук има легла нататък, там печки, още. Това е на господин Сларта Писар, Ванакс, няма значение. О, човек реши да направи печки, хубаво. Това е на Дошко, бия с него. Чуете защо не говоря с този господин Писуар. Просто няма значение, просто не може да такова, не мога да говоря и да записвам видеа. Тая кочина е моя, това е на това на фута. И горе на Марто клечката. Айде, Марто клечката. Кажем. Имам още 3 години по другото. Ако не, ще такова, ще помогна на господин Пихварта, Оксар, на за пътечки. За пътечки. Имаме големи пътечки, то с магазин там много ме дразни и затова мислиме. Това е на господин Тодор и ме дразни магазина му. И затова мислим да го махнем и да сложим друг магазин. Това мисля да направим. Няма значение, показахме го общака. Това е мини община, който някой изгрупи мини общината. Да, не е по-тази табела. Така, там имаме репело, този магазин няма смисъл да ви го показвам, за храна и ето. Това си го помисли за крава. Исус. Така, върна. Така, тук имаме... тук ще сложим... Не знам какво ще сложим, ама ще сложим нещо. Тук имаме аката. Пистолети и такива глупости. Имаме още един офис, който трябва да направя. Тук имаме офиса на Тодор. Нали? И моя офис, да съм шериф. Господин тук... ще правим магазин за ракети. Супер. Защото на мен ми трябва аз между другото ще не съм правил магазин. Този магазин за храна ще е също може би. Не знам колко ще се зарежда магазина, така че аз мисля да му превзема магазина. Ракети. Нямам ракети, бе. Не мога да си взема от кредит, не искам. Гледайте, мале, това съм го измислил точно. Спинка е. Легни. Легни да спиш. Добре, знаеш какво, просто ще направим.
Да, игра на български, не ме хейтите, плиз. Ох, искам този магазин да го направи, че ще се гръмна. Да, това не е нашия, така. Нашия прекрасен, ама прекрасен и са уява членове, но ако искат хора могат да влизат. Ако искате сервера, в описанието ще се кажа Discord-а. И да, това е като цяло. Това, както виждате, може би е магазин за ракети. Няма смисъл. Магазин за ракети, брат, от всякъде си учи. Няма значение. Така. И това е като цяло клипа ми. Не мисля, че... Не мисля, че има какво друго да показвам. Нито правим бизнес сделки, в смисъл хора, само този сервера, той е заед малко. И да, аз и без това имам и аз малко работа, не в Майнкрафт в сервера. С това да, като цяло ще доставям и вас. Това е видеото за днес. Утре ще кача друго на Майнкрафт и да. Надявам се видеото ви е харесало и бай-бай. Лайк, шеер, суб и бай-бай.